Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев и днес ще ходим на UDO турнир. Евтини игри в Kinguin намери. Линк потърси и с приятели господи Ли. Преди това, първо ще си линк на курс, защото всякак да отидем да си на курс. После имаме една среща и чак сега веднага директно се изстрелваме към UDO КП, към Аурора и там започваме. Сега от доста време ще ходя. От доста време съм ходил в Аурората. Днес ще ме забърят от доста време. Така че, надявам се, ще карам на добре. Добре съм, че ще има много бъзи си. Така че, сега ще видим. И забравяй да кажа, в момента е супер студено. Завада някакъв сняг в Бургас. Ще не мога да разбърят. Защо? Защо? Само победя. Само победя. Гледайте какво става. Всякъде е бяло. И толкова добре съм с толкова хова, че това не мога да се бъде. Ай! И така, дами господа, след като вече приключихме с курса, мина доста добре курса, после след като приключихме срещата, за която важната среща относно това нещо, защото приключих в едно училище, да правят бутинки за целия клас и реално аз ще заснемам това. Това е видео, така че може да го видите след време, след доста време, някъде месец-два. И сега се наханих, достатъчно добре и сега е време за UDO. Написах в групата, че няма да ходя, защото последния път, когато ще ходя на турнир, им казах, че няма да идвам, просто в последния момент казах, че няма да идвам. И това сега нарочно наново го направих. Казах им, че пак няма да идвам. И сега се надявам в момента да се получи самия ефект и да стане работата. И сега ще ме много интересно каква ще бъде тяхната реакция. И се надявам бързо да го зря, защото те вече са събрани, те вече са 17 човека. Всъщност, 7-8 човека и вече са събрани. А пък турнира е някъде 15 човека, всъщност 15, точно 15 човека се събрахме. Супер много хора. За ново време, още същия ден събрахме и после нали, нямаме бургарско общество, много ясно, че имаме. И така супер, много се радвам от това. Вече съм подготвен, защото готов съм психически, нахранен съм, наяден съм, наял съм се. Не знам, защото надявам се, че да знам, той ще ме обслужи на шкодек. Той има някакъв конфет дека. Се надявам да играеш нещо, нещо по-така интересно. Май ще е с Mesa Lightstorm. Чудовищите ли бяха, не мога да сетя. Не мога да сетя, обаче няма да бъде мой дек. Което е... Просто се продадах дека, повечето неща, главните работи, кой е в корнайските работи. И го продадах. Сумата имах една сума, тезарите го продадах. Who the fuck is that guy? Hello? О, това е найс. Ей, ми страхотно. Три лорф карти. Луцка са. Значи аз мога да идвам на турнира. Днеска аз избих парите и мога да си ходя. Уилдъра. И Гуру, и... Детски пари струват. А тия само са ходите не струват. Той струва нещо. Колко струва? Ме, сега ще го видим. Всеки кой има, бе? 20 долара. Нещо такова беше. 27, 30 долара. Ето ставих телефона. Всеки ден се качва за вижда тъпи ти бърна къпи си. Ето аз ще го видим сега и кой върче толкова е. А, да, за джутците. Е? Ко? Раздавам колко говори. Така вече се разпределихме, започнахме. Да, точно какво? Ще играя срещу Лазър. До мен е Евгений, който ме спаси, защото той ми даде дек. И ето го дека. Вайс Руми,
Така че ще видим как, са, как ще се справя. Само да се вижда. И първият рунд вече приключи. Аз съм... Чакай само. Къде съм аз, бе? А, ето ма. Ето. Едно на едно съпаднах срещу Милен. Той игра с Six Samurai. И сега съм срещу Евгени, който в момента ми краде от картите и видях... Точно го видях как ми взимаше карти. Иска да ме натопи читър, мазе. И започваме рунд втори. Кончиш му бежда 20. Тейс. Ааа. Мина... Кой е рунд? Аз съм третия рунд, нали? Да. Мина втория рунд и бях 0-2 срещу Евгений, защото има би с неговия така такъв бек. И започва вече трети рунд. Ще играе срещу Марио. Той е с Херота. Аз сега още съм с Lightroom. И само искам да ви покажа обстановката. Ще са доста напрегнати. Не, там. Виж го, Евгений, бе, виж го, бе, виж го, бе. Виж го, бе. И започваме. Виждалната сме разочаровани. Виждалната загубихме. Две нова, да не? Това е тък, какво е тък? Моя тък, да, моя тък. Това е тек с много съкво. С който играеш? Когато играеш нещо, аз плащам по 2 държавни точки. Е, значи. 6, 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 Майнкрафт ти ще бъде. Добре. Да се абонирате на канала ти. Оставаш? А? Мога да кажа да се абонирате. Кажи каквото е. Да се абонирате на канала му и да хрести видеото. Е това е. Е това е. Да труфен. Не се абонирайте. Това не струва. Не може да бъде един Майнкрафт. Това е на Огиона. Моя брат, имаш каче по-добре от тебе на Майнкрафт. Така е. Ай, до после. На байнера, защото си купаваме. Аз като ще ги даваш. Нищо не даваш. Нищо не даваш. Кога ги носиш, като няма ги даваш? За да флексваме, брат.